Здравейте, уважаеми приятели от Канада! Привет от България! Аз съм Добрин Добрев Финьотис, участник в Международната детска асамблея Знаме на мира, София, 1979 година. По-настоящем съм директор на Българския културен център Елисавета Багряна, град Лимасол, Република Кипър, и председател на Сдружение България-Кипър Култура без граници. Една от големите и успешни инициативи на Людмила Живкова е Международната детска асамблея Знаме на мира, която е едно от уникалните събития в културния живот на България. Движението се характеризира с опита за преодоляване на националните граници и тези на СИВ, на Варшавския договор, в общуването между народите по пътя на културни и духовни контакти. В центъра на проекта се поставя една хуманна цел, а именно пробуждане и стимулиране на творческото начало от децата, които от най-ранна възраст трябва да се насочат към много по-дълбок и смислен живот. Повод за създаването на асамблеята е фактът, че Организацията на Обединените нации обявява 1979 година за Международна година на детето. Решението на Людмила Живкова е да реализира идеите си за разгръщане на творческите сили на младото поколение България да се превърне в домакин на международната проява. Тук трябва да бъде и международен парк с цветя, които деца от цял свят ще донесат. Мисля, че след 20 години това място ще бъде духовният център на София. Това са думите на Людмила Живкова, отнасящи се до бъдещата асамблея, изречени пред Богомил Райнов. Не е случайен и девизът на асамблеята „Единство, творчество, красота“, който е взаимстван от Николай Рьорих във връзка с международното споразумение, осигуряващо закрилата на художествени паметници в случай на военен конфликт. Този девиз носи в себе си необходимостта от пробуждане на потенциалните творчески сили на човека, от духовното обновление и трансформация на съзнанието му, от съзнателно насочване на неговата воля и труд в единствено вярната насока да се устреми към прекрасния свят на откривателството, да се превърне в творец. Още в началната фраза на обсъждане на инициативата Людмила Живкова обяснява, че намерението не е просто да се организира поредното мероприятие за защита на мира и утвърждаване процесите на разоръжаването. Понятието мир за Живкова означава възможност за хората да се развиват по законите на красотата, непрекъснато да разгръщат своите сили и способности, да се развиват хармонично, изобщо да се утвърди този безпределен път на развитие и еволюцията на човека. Аз искам да ви върна в 1979 година, като ви прочета писмото обращение на децата участници в Международната детска асамблея Знаме на мира към техните български приятели. Скъпи български приятели, вашата страна ни даде своите простори, за да ги населим с песни и крила, с стихове, багри и звуци. Тя ни даде едрите звезди на своето лъчезарно небе, за да помним, че пред нас са необятните космически дълнини и неовладените звездни пътища. Тя ни даде гнездата на своите птици, за да носим завинаги в сърцата си топлината на приятелството. Тя ни даде блясъка на своите снежни върхове, за да разберем, че за творчеството няма предел. Тя ни даде златото на житните си снопове, за да помним, че единството е наистина
истината, която трябва да търсят стремящите се към красотата. Ние обикнахме завинаги вашата страна. На тази земя се сляха в едно общо съзвучие, в една обща мирна песен, различните потом камбани на нашите страни и народи, камбани, с чието гласове ние всички изразихме своя общ стремеж към сътрудничеството и съвършенство. Камбани, които сляха своя звук в мощния зов за обновление и преображение на света, станаха символ на единството, творчеството и красотата. Людмила Живкова направи толкова много за българската култура, колкото всички правителства след нея, взети заедно до днес, не успяха. Смятам, че е неморално пресата, хората, които са работили с нея, непрекъснато да пишат за смъртта й, за чисто лични проблеми, каквито има всеки един човек, както и за човешките взаимоотношения в семейството. За сега нищо не съм опровергала, казва Евгения Живкова, дъщерята на Людмила. Нямам и намерение да го правя, защото е под моето достоинство. Много от тези хора в крайна сметка не успяха да стигнат до същността и дълбоко философските проблеми, с които майка ми се е занимавала, продължава Евгения Живкова. Вече крайно време е да се замислим какво е дала Людмила на България чрез културата. Културата е стремеж на всичко съществуващо и преди всичко на високо организирания мислещ човешки индивид към развитие и усъвършенстване. Неслучайно етимологията на понятието култура е почит към светлината, стремеж към светлината и самото понятие носи и отразява действието на уникалния закон, който движи природата и човека нагоре по стъпалата на еволюцията. Така мислеше дъщерята на надеждите. Както и казваха и до днес. И казват така. Тази, която искаше и започна да променя България към по-добро, тази, която много хора се стараят да бъде забравена, страхувайки се от изключителното й влияние при живе, дори и след нейната смърт. Людмила бе необикновено явление със световна слава, с прекомерна скромност, удостоена с прямота, чрез говор, жестове, отзивчивост. Говорихме често за работа и отначало разговорът беше труден, както става с хората, когато се опознават. Но постепенно, когато часовникът напредваше и слънцето се наклоняваше към залез, тя ставаше по-непринудена и откровенна. Виждам, че хората жадуват да управляват, а не желаят да възпитават волята си поради липса на чувство за край и отговорност. Това са част от спомените на писателят Богомил Райнов. Също така искам отново да се върнем в атмосферата на август 1979 година. Слово на Амаду Махтар Мбоу, генерален директор на ЮНЕСКО, в онези дни на Асамблеята 1979 година. Госпожо председател, младежи на света, няма по-вълнуваща церемония от тази, в която участваме сега. Няма церемония с по-дълбоко значение от днешната. Цялата младеж на света е събрана на това място и трябва да бъдем благодарни на народа и правителството на България, че поеха тази инициатива. Това събрание на младежта от света не прилича на други сбирки. Вие сте дошли в свободно от всички страни на света, за да засвидетелствате едновременно, да изкажете вашата вяра в бъдещето на света и да изразите привързаността си към вашата собствена култура. Да изразите привързаността си към идеята, че за изкуството няма граници, че това е всенароден език и че навсякъде в света творчеството е лично,
дело на също и обществено дело. Лично дело, защото отделните личности изразяват своите усещания и чувства, а обществено дело, защото никой не може да изрази друго нещо, освен опита, който е почерпил в своето собствено общество. Благодаря на всички, благодаря на страните, които са допринесли за превръщането на това място в място на мир, на всеобщо разбирателство и братство. ЮНЕСКО благодари на вас и е с вас. Благодаря. Това са част от думите на генералния директор на ЮНЕСКО. Аз искам да завърша с това, че колцина от най-изявените български политици от близкото и настоящето могат да се похвалят, че са се срещали на най-високо равнище с личности и легенди, като Индира Ганди, тибетския духовен водач Далай Лама, тогавашният генерален секретар на ООН Курт Валдхайм, тогавашният президент на Федерална република Германия Карстенс, американският бизнесмен доктор Арманд Хамър, художника Светослав Рьорих и още плеяда държавни глави, ръководители на правителства и на културни министерства, духовни лидери, изтъкнати дейци на изкуството и културата от цял свят. С тях и с още мнозина други личности, които извайват облика на 20-то столетие, се е срещала Людмила Живкова, българският министър на културата. И не само формално, но с пълното съзнание, че те са между най-извиселите строители на една нова епоха, пред чийто олтар тя положи безкомпромисно, в жест на осъзната саможертва, своя млад и прекрасен живот. Пожелавам ви на добър час!